Здравейте! Преди 3 минути слънцето изгря. Започва още един предимно слънчев октомврийски ден, а максималните температури ще са малко по-високи от вчера, между 24 и 29 градуса. В столицата и Варна очакваме около 24, а в Пловдив 27 градуса. Днес най-горещо ще е в района на Руса и Сандански, там очакваме до около 28-29 градуса. След обед на планинските масиви на Западна България слаби превалявания от дъжд. Утре отново предимно слънчево време. Такава е прогнозата и за събота и неделя. В събота слабо понижение на температурите, а в неделя те ще са с 3-4 градуса по-високи. По-значително захлаждане се очертава към понеделник. Тогава по-студен атмосферен фронт ще донесе увеличение на облачността и превалявания. А в студените есенни утрени лесно ще намерите топлина и уют в Ковачевица. Това село е познато като една от съкровищниците на Родопите и е архитектурно-исторически резерват. Живот по тези земи има още от древността. Автентични кълдърмени улички водят към каменни къщи на повече от 200 години. Разкошна природа, възрожденска архитектура, душата на българина винаги е у дома си в Ковачевица. А тази сутрин продължава. Останете с нас. Ако трябва да опишем накратко ситуацията от вчерашния ден, споразумението беше утвърдено с решение на Народното събрание. Блокади обаче по българските пътища все още има. Точно така. На магистрала Струма блокадата падна и движението е пуснато. Защо обаче продължава тази на магистрала Тракия? Ще ни каже сега Теодора Христова. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Блокадата тук продължава, но преди това искам да кажа нещо. Днес, 5 октомври, е денят на Стара Загора, но въпреки това празникът тук надали ще бъде честван именно сред миньорите и енергетиците. Обръщам се сега директно към Бисер Бинев. Нека да кажем, във вчерашния ден имаше все пак някакъв напредък. Народното събрание прие споразумението. Защо тук остава блокирана автомагистрала Тракия? А нека да кажем и прохода на републиката също. Добро утро на вас и на вашите зрители. Вчерашния ден, не знам дали имаше напредък. Вчерашния ден беше гласувано едно споразумение, което трябваше първо, според нас, тези, които ни го разписаха, най-напред поне от уважение можеха да ни попитат, защото ние заявихме, че ще се върнем при хората, да ги попитаме дали са съгласни и тогава ще решим дали да подпишем споразумението. А когато се върнахте, какъв беше отзвукът тук? Отзвукът тук беше категоричен, че не сме съгласни, хората не са съгласни да се съгласим и да подпишем това споразумение, защото то по никакъв начин не гарантира, че всички тези точки в него ще бъдат изпълнени. Но най-напред управляващи можеха преди да преминат към гласуване, поне да попитат дали ние въобще ще го подпишем или не. А има ли някакво разделение тук между различните слоеве на работещите в сферата на енергетиката? Не мога да кажа, че има разделение. Ние всички сме едно. Щом блокадите стоят по Хаинбоас и тук, тук има хора и от енергетици и миньори, както и там. Разделение няма. Въпросът е, че споразумението само по себе си има много добри точки, но по никакъв начин дори и решението на Народното събрание не гарантира тяхното изпълнение. Затова ние поискахме плана териториалния да бъде изтеглен, да бъде вкарани тези точки, което ще гарантира по някакъв начин, че те ще бъдат изпълнени. Имаше все пак различни мнения, най-вече, примерно, че някои от условията не устройват миньорите. Така ли е? Нали, можем ли да говорим наистина, че някои точки устройват всички останали, но не и миньорите? Не устройват миньорите до толкова, че вътре няма конкретика, специално за нас. До толкова не наустройват. Но като цяло недоволството на хората е, ние пишем втора точка и изреждаме решение на Народното събрание от 20-та година, от януари 23-та. Хората казват, сега какво ще пишем, още една дата ще сложим. Затова тези решения на Народното събрание, те не се изпълняват. Затова и хората не вярват. Недоверието към власт имащо е огромно. И
Затова искаме да се изтеглят плановете, да се вкарат вътре, щом не може да повярваме на нашето народно събрание, на нашите власти имащи и трябва да се образяваме с европейските регламенти, поне там да е записано, пък да на Европа да държи юздите. Тоест, нека да обобщим все пак какви са вашите искания към този момент. Към момента е изтегляне на плана. Изтегляне, вкарване всички тези точки, които при Народното събрание, да ги вкарат вътре в плана и се прибираме по домовете. Един последен въпрос само да ви задам. Тъй като през последните дни тук през протестите минават различни хора, някои от които са и кандидати за общински съветници, има различни мнения дали не се политизира протеста. Как ще оборите това? Не, протеста не се политизира. Ние сме 6800 човека, повтарям го вече, не знам кой си път. Пред нас има членове на всички партии. Тук няма, виждате ли, някакво партийно знаме? Освен българско знаме, друго виждате ли тук? Приказки, слухови много. Но ние сме си заедно и ще отискаме тук заедно. Пиар, предизборна кампания, всеки търси някакъв пиар, интрига, ще се опитат да по всякакъв начин да нас карат, но ние сме корай, момчета, ще отискаме. Тоест, сте категорични, че тук политизиране на протестите няма? Абсолютно. Ако някой кандидат, бъдеш политик е яхнал вълната, това се и за него сметка, но ние сме работници. А вие кандидат ли сте? Ако съм кандидат, тук ли ще бъда, как мислите? Опазал на Господ не сме. Добре, благодаря ви. Ами колеги, това е обстановката тук. Протестите остават, работниците все още са си тук. Към този момент продължават да идват и други хора, които са приключили своята нощна смяна и да сменят колегите си, пък които трябва да отиват на дневната такава. Благодарим ти, Теодора Христова от автомагистрала Тракия. Там блокадата очевидно остава. Чухме исканията на хората. Сега другата гледна точка и как ще отговорят онези, които са в сградата на Народното събрание. Венко Сабрутев, депутат от Продължаваме промяната Демократична България, член на Комисията по енергетика. Здравейте. Добро утро. Как ще приберете тези хора от магистрала Тракия? Това, което направихме, е всичкото, което може да направи една държава. Да предложи масата за преговори, министър-председател, министър на енергетиката. Още допълнително подкрепление от министри, депутати, цялото народно събрание и 6, всъщност 7 точки, които реално решават исканията на синдикатите. Но не и на миньорите, казват тези хора. И искат да бъде изтеглен плана, който внесохте в Брюксел. Възможно ли е да се случи? Не. Истината е, че плановете няма как да бъдат изтеглени. Защо? Защото ако искаме да преговаряме за тези планове трябва да са внесени, за да има върху какво да се преговаря. С Брюксел се преговаря на база документи, а не на база общи приказки. Истината е, че много години, това са вече 3-4 години, тези планове се бавят. Вие си спомняте служебния кабинет, дори заради невнасянето на тези планове, заради тях загубихме 100 милиона евро от плана за справедлив преход. Няма как България да се откаже от близо 2 милиарда евро средства, които всъщност ще осигурят работни места тъкмо за тези хора. А ако ми позволите, аз съм абсолютно разбирам тяхното недоверие към политиците. Как ще падне тази блокада? 15 години тя ги убеждава, че нищо няма да се промени. Че ако застанат на барикадите, проблемите им ще бъдат решени. Истината е, че трансформация в енергийната индустрия се случва. Виждаме, че цената на електроенергията, която произвеждат тецовете, е 4 пъти по-скъпа от тази, която битовите потребители в момента плащат. Всички ние като потребители трябва да си зададем въпроса. Склонни ли сме да купуваме електроенергия 4 пъти по-скъпо? И ако имаме потребление от 250 лева на месец, примерно в отоплителния сезон, склонни ли сме да плащаме 1000 лева ток, за да имаме тези тецове? Истината е, че на пазарен принцип те вече не работят, пазара ще ги затвори и ние трябва да осигуриме работни места за тези хора. Тоест, вие казвате, че в това споразумение на практика с тази точка, която казвате, че няма да бъдат затворени административно, ще приключат работа по-рано, отколкото щяха, ако спазвахте квотите за затваряне на вредните. Те в момента не работят. Истината е, че в момента тецовете не работят, защото бита в момента плаща около 120 лева цена на мегаватт час. Тецовете произвеждат на 400 лева на мегаватт час.
пазара не иска 4 пъти по-скъпа енергия. Затова и в момента България започва да внася отвънка по-евтина енергия. Ние трябва да осигурим енергийния преход на България, за да може да осигурим ниска цена на електроенергията за потребителите в България, за бизнес и за бита. И от друга страна, през плановете за справедлив преход, работни места за всички тези хора. Само тази картина, която видяхме, не опровергава ли тезата на енергийния министър Румен Радев, че в момента всички страни са удовлетворени и че всички страни постигнато е споразумение, което означава, че всички страни са доволни. Тези хора доволни ли ви изглеждаха? Тези хора изглеждат лъгани дълги години. Дълги години на тях им обяснявано, че няма проблем. Просто трябва да излезнат на барикадите и техните искания ще бъдат изпълнени. Това е, бих могъл да сравна този процес, който се случва в момента в енергетиката, като примерно 16-19 век, когато навлизат автомобилите, производството на автомобили. И тогава, най-вероятно, политиците са лъгали производителите на по-скоро работещите в производството на карети, че няма да се случи тази трансформация, няма да има бум на производство на автомобили. А днеска виждаме, че автомобилите, които, освен че има автомобили, те се карат от изкуствен интелект. Тази трансформация ще се случи с или без плановете за справедлив преход. Въпросът да се вземат максимално много ресурси от Европейската комисия, които са заделени за България, за да може да се осигурят отново работни места, да може да се даде опцията избор на хората, които в момента са заети в тази залязваща индустрия. Ако искат да останат до нейния крах, ако искат да си сменят работата с алтернатива. Ще плаща ли обаче през цялото това време държавата сметката за това да държим нещо, което залязва и е с затихващи функции, както каза преди няколко дни финансовия министър, държавата да го държи по-дълго време от необходимото, просто да са спокойни страните? В готовност да бъде включван при нужда. Ще ни струва ли пари на нас? Това е първата ви точка от споразумението. Винаги струва това нещо. Пари на нас, всички останали. Ние в момента плащаме сметката за тези тецове. Тоест парламента пое ангажимент да продължим да плащаме, така ли? Плащахме до момента през обществения доставчик, през микса, който се вкарваше в този обществен доставчик. А сега една от точките, които разписахме с протестиращите, е механизма за капацитет, който всъщност казва, ние ще осигуриме тези мощности да са налични във всеки един момент. При необходимост да могат да запарят. Хората ще са там на работа, тецовете ще са физически там, няма да се разрушават, няма да се консервират или на какви ли не термини излезнаха в общественото пространство. Но това също е временно решение. Стратегическото решение е да намерим алтернатива за работа на всичките тези хора. Добре, само че как ще стане това? Защото този механизъм за капацитет не беше приложен. Как ще стане? Ами той не беше приложен заради това, че предишните управления всъщност не направиха необходимото, за да бъде приложен. Европейската комисия ни го дава като опция до 2025 година. Това, само че трябваше да се приеме до крайния срок 1 юли 2021. Това, което ние ще направим, е да рестартираме процеса преговорния с Европейската комисия, така че да се възползваме със срок от 2025 година. Добре, това колко ще ни струва? Казвате, ще плащаме допълнително. Колко? Ще ни струва това да издържаме мощности, които всъщност не могат да работят на пазарен принцип. Тоест ще плащаме заплати на хората, за да бъдат в готовност, ако се наложи. Точно така. Ако се наложи производство на електроенергия от тези тецове, те да бъдат там, на мястото си, с работещи мощности и да може... Обикновеният потребител ще го усети или ще има ли разлика в цената на електроенергията в целия този период? Най-ключовото послание, което трябва да чуят нашите зрители. До 2026 година те ще останат на регулиран пазар. Не се очакват драматични разлики в цените на електроенергията. Тези спекулации, които в момент се пускат от политици, за това, че едва ли не от 1 януари цената ще лада избухне, ние ще плащаме 4-5 пъти по-скъп ток, това е лъжа. Това, което сме заложили, е до 2026 година битовите потребители останат регулиран пазар. Естествено, може да има леки флуктуации от типа на 1-2-3%. Това са си нормалните движения пазарни. Но не се очаква драматичен ръст на цените. Въпросът е, ще получим ли парите си по плана за възстановяване и устойчивост, когато на практика казваме, че няма да влезем в това ограничаване на вредните емисии с до 40% до края на 2026. Истината е, че България в момента не просто изпълнява тези ангажименти, които се поети за намаляване на емисиите, ами ние дори ги преизпълняваме. Без държавата да затворила нито един ТЕЦ, пазара ги затвори. В момента България преизпълнява тези ангажименти. Тоест няма заложени пари на карта? Парите по плана за възстановяване устойчивост са заложени, ако България не си свърши работата.
ако не си приеме плановете за справедлив преход, ако не си приеме необходимото законодателство, ако не си направи тази трансформация на икономиката, която е необходимо да се направи. Всеки един ден е борба, за да може ние да усвоим тези много милиарди левове, за да може те да влезнат, това са горе до около 10% от брутния вътрешен продукт на страната като подарък, грантови средства за България. Кой реши проблема всъщност и кой доведе нещата с споразумението до финалната му точка? Делян Пеевски ли е този човек, господин Сабрутев? Нека да ви разкажа какво се случи по време на преговорите. Аз честно казано съжалявам, че не допуснахме пряко излъчване, за да могат зрителите да станат свидетели. Защо не свидетели? Допуснахте? Имаше желание, имаше господин партии... Пеевски, май не беше много съгласен с това. Имаше партии, които искаха буквално да саботират, да взриват тази среща. Вижте, целта на тези протести, включително и на предишните, които бяха, включително на тези, които предстоят, защото ние много ясно разбираме, че това не са последните протести, които са предстоят за това правителство. Те имат една цел, да свалят правителството. Нека да си го кажем ясно. Кой ги организира обаче? Кой направи така, че в България... Нека само да си завърша на какво се случи по време на преговорите. Имаше две партии, Възраждане и Има такъв народ, които правиха поредните циркове. Те искаха да се крещи, да се вика, те искаха да има обвинения, те не искаха да има решения. Знаете ли какво случи? Спомняте ли си Копейкин, когато отиде и се опита да яхне протеста на зърнопроизводителите? Така го изритаха. Срамно, срамно. Това се случи и на протеста с миньорите. Те му загасиха телефона. Те казаха, не искаме решение. Ние не искаме да слушаме поредните караници между вас, политиците. И това, което се случи вчера в Народното събрание, докато гласувахме проекта на решение, аз ги гледах, хората бяха отчаяни. Как може ние да очакваме тези хора, които са на улицата, да имат доверие в политиците, при условие, че те се държат, по-голямата част от тях се държат... И все пак, Делян Пеевски е водил преговорите реално и ги е довел до успешен край, колкото и да не му харесва на умно красивитета. Бойко Борисов. Вярно ли? Бойко Борисов трябваше да дойде. Той не трябваше да се скрие от тези преговори. Къде беше Бойко Борисов, задавам въпроса. Аз задавам въпрос, къде беше Бойко Борисов? Да сега дават такива коментари. Може да отговорите на... Делян Пеевски обаче беше там. Това, което се случи, беше... Беше ли Делян Пеевски водещия човек в тези преговори? Академик Денков водеше преговорите. Благодарение на изключително умелите му умения за преговори. Желанието да разбере какви са проблемите на отсрещната страна. Желанието да се намерят решения. Той чуваше. И когато чуваше, имаше човек, който записваше текстове. Господин Сабрутев, кажете ни, видяхме представители на Има такъв народ. Вчера Тошко Йорданов в предаването Лице в лице заяви, че пред 100 човека Делян Пеевски е нареждал на Николай Денков, на премиера на България, какво да прави и да се обажда на министъра на вътрешните работи. Така ли е? Вие знаете, по време на преговорите се появиха слухове, че икономическа полиция почва да привиква протестиращи. Не слухове, те си разказаха и пред нашата точно камера. Така. Лично аз казах на министър-председателя за това какво всъщност се случва в залата. Нали? Един стана, втори стана и си казахме, това може би наистина да е нещо, което той се обади пред протестиращите на министъра на вътрешните работи, поиска доклад, 5 минути след това беше получи... Беше ли му наредено обаче това от 5 минути след това получи обаждане от министъра на вътрешните работи, че няма нареждане от страна на МВР за каквито и действия срещу протестиращите. И абсурдно твърдението, че Делян Пеевски диктува. Аз това, което видях, е, че Делян Пеевски всъщност накара Копейката с извинение. Наричайте хората с имената, защото след това вие ще се сърдите и ние задаваме също, когато ние и те трябва наричат да се уважаваме, партиите с прякори. Но когато ние виждаме поведение, деструктивно поведение от страна на едни партии, които виждаме, че тези партии водят, искат да водиме политика по унищожаване на държавата. Те искат да ни вкарат в хиперинфлация, те искат да извадят извън Европейския съюз. Знаете ли, те имаха едно законодателно предложение да ни национализират пенсионните фондове. Е, как да наречеш този човек на тема енергетика сме обаче сега. Сабрутев, кой предизвика протестите обаче? Знаете ли, има една много хубава статия в интернет страницата на БНТ, така наречения факт-чекинг или проверка на фактите. Заглавието там е 25% от синдикалистите, които са разписали искането за спешна среща с Денков и 6-те точки, са всъщност кандидати за общински съветници. Истината е, че се направиха ужасно много опити за политизиране на този протест. Факт е натрупването с години на проблеми в този сектор. Факт е,
че истината, че това е залязваща индустрия, е била замитана под килима. Криено е целенасочено от тези хора, за да могат те да гласуват за конкретни партии. Добре, сега е внесено искане за вод, т.е. събират се подписи за вод на недоверие. Смятате ли, че този ще е протеста, който ще бутне правителството? Аз смятам, че това е нормална демократична процедура и е отличен начин да преброиме дали има здраво мислещо мнозинство в това народно събрание. Ако не, да идва ново правителство. Благодаря ви. На фона на напрежението в сектор енергетика, предизборната кампания продължава. Ние поглеждаме точно към интересни детайли от нея минути преди следващата предизборна битка, битката за Бургас. Дебатите в тази сутрин вече започнаха и след Благоевград днес е време за Бургас. Знаете, в 8-те дебата, всеки вторник и всеки четвъртък, ще ви покажем някои от най-интересните битки за местната власт. И за да бъдем максимално близо до нагласите на тези, които ще избират в различните градове, участници в нашите дебати ще бъдат поканени след специални експресни проучвания на партньорите ни от социологическите агенции Alpha Research и Market Links. Ще ви покажем данните за избирателната активност в различните градове, основните проблеми на хората и, разбира се, електоралните нагласи. Днес е денят за сблъсъка в Бургас. Показваме ви експресно регионално проучване, проведено сред 403 имащи право на глас в община Бургас. Той е по поръчка на BTV в периода 30 септември и 4 октомври и е по методите на пряко лично интервю и онлайн анкета. Заедно с нас вече е Добромир Живков, социолог от MarketLink. Здравейте! Здравейте! Какво показват данните? Повече или по-малко са желаещите да гласуват в този момент в кампанията в сравнение с Благоевград? В сравнение с Благоевград разликата, бих казал, дори е драстична, защото за Благоевград имаме декларирали, че ще гласуват 58%, докато тук сме близо до 30-те, 32-3% казват, че ще гласуват. И всъщност това поставя въобще битката в Бургас в един много интересен контекст, защото ние наблюдаваме през годините как избирателната активност постепенно пада. 2015 година беше 52%, 42% беше 2019. А сега под 40. А сега вече, т.е. имаме един 34. Тренд на намаляване ориентировъчно с 10%. Надяваме се, разбира се, това да не се осъществи в самия изборен. Имате ли някакъв отговор на въпроса защо тази избирателна активност в града пада през годините? Разбира се, защото малко или много доминацията на кандидата на ГЕРБ Димитър Николов изглежда така непреодолима в общи линии. Това малко или много казва на гражданите, че битка всъщност може и да не се осъществи. Предопределено им изглежда това, което се случва. Да, вероятно избора изглежда за тях предопределен, което намалява интереса и, както коментирахме и преди, там където има битки, разбира се, това ще зареди с интерес и ще политизира гражданите и те ще излязат да гласуват в по-голяма степен, отколкото в такъв тип общини с много ясно изразен фаворит. Ами нека да погледнем сега към конкурентите на господин Николов в днешната битка и какво показват данните за тях. Кандидатите днес в студиото ни са избрани точно на база електоралните нагласи, а ето я и снимката в момента. Може да погледнем с картина. Лидер в надпреварата е кандидатът на ГЕРБ и настоящ кмет Димитър Николов с 64% сред заявилите, че ще гласуват, казват, че ще подкрепят него. На второ място е Константин Бачийски от средна европейска класа. Той събира 7% от гласуващите, следване от Тодор Ангелов от Възраждане с 6%. Станимир Баев, подкрепен от БСП, 3%. Независимият кандидат за кмет Димитър Найденов също има 3%, а Димитър Иванов от Има такъв народ е с 2%. Много назад в класацията изглеждат. Да, много назад в класацията. Затова казваме, че на малко или много нещата могат да изглеждат по-настоящен, поне като предрешени, като крайен резултат. Но трябва да отбележим, че тези кандидати, които са след Димитър Николов, са с много малки дистанции един спрямо друг. И в този смисъл в процеса на кампанията може да се очакват разместения. Така че кой ще бъде на второ място е все още рано да се каже или въобще каква би била подредбата след първо. Интересно обстоятелство е, че всъщност опонентите по места, които са пък
партньори в националната власт, Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ СДС. Имаше разцепление от страна на Продължаваме промяната, Демократична България и се оказа, че всъщност нито една от двете партии няма свой собствен кандидат. Константин Бачийски, който е депутат в Народното събрание от Продължаваме промяната, а в момента е кандидат от средна европейска класа. Димитър Найденов е независим. Това какво отражение ще даде според вас? Това ще даде отражение, че симпатизантите на Продължаваме промяната, Демократична България ще бъдат разделени в своя вот и това се вижда. Но също така трябва да кажем, че чисто партийните пристрастия в случая, поне на територията на Бургас, не играят чак толкова значимо влияние, защото изглежда мажоритарният елемент е много-много по-силен, отколкото този воден през симпатиите към отделните политически сили. Затова можем да кажем, и ние наблюдаваме от тези резултати, че много от симпатизантите на парламентарно представените сили, дори да не са от ГЕРБ, реално ще гласуват за кандидатурата на Димитър Николов. А понеже казвате, че мажоритарният елемент е водещ, какво означава това като подредба, че Димитър Николов е изключително добър кмет, който ще бъде избран за пети мандат, или няма изключително силна алтернатива на неговото управление, която да привлече подкрепа от съгражданите му? Очевидно, гражданите на Бургас харесват настоящия кмет и смятат да го призоват, поне в по-голямата си част. Това, което питат, според мен отговор е някъде по средата. Първо, че може би алтернативите не са достатъчно силно изявени, но също така виждаме и през различни други индикатори, като удовлетвореност от развитието на общината, която е относително висока и дори значително по-висока от средната за страната, т.е. че бургазлии са доволни от начина, по който живеят и по който се управлява града, поне до момента. Има още една много интересна за мен група хора, които са участвали в вашето допитване. Тя не се виждаше тук в нашата графика, но 13%, т.е. на второ място, след подкрепата за Димитър Николов, се отразява групата на хората, които не са решили кого да подкрепят. Да. Именно те ще решат битката за второто и третото място, да кажем, защото това, тези хора да не са решили още, отваря възможността по-голямата част дори от тях да не гласуват за настоящия кмет, защото ако те бяха убедени, виждаме, че когато ти си склонен да подкрепиш господин Николов, настоящия кмет, ти го заявяваш откровено в ситуация на проучване. Има ли колебания? По-скоро вече ми се струва, че това ще бъде част от електората, който ще се преразпредели между останалите кандидати. Да, видяхме и вече с картина кандидатите, някои от водещите кандидати на партиите за кметския стол в Бургас. Те са в готовност. Буквално след секунди пък ще бъде изтеглен и жребия. Те ще си задават въпроси в кръга, който ние наричаме кръстосан огън. Всеки един от кандидатите ще може да пита останалите с провокативни въпроси. Те са в готовност. Трябва да кажем, че имахме покана и към Димитър Николов. Той обаче не прие нашата покана, така че петима кандидати с голям шанс да влязат в битката или това, което социологията показва, ще бъдат тук в нашото студио. Ами, сега да ни помогнете да се ориентираме в това какво хората в Бургас очертават като най-сериозни проблеми или области от живота, които очакват да бъдат подобрени в следващия мандат. Вижте, в Бургас е интересно, защото и от тази гледна точка, защото очевидно голяма част от проблемите, с които се сблъскат другите общини, не са толкова на дневен ред в общината. Тоест, като цяло инфраструктурата изглежда не толкова съществена като проблем за жителите на града. По-скоро вече тук се отива на едно малко по-високо ниво. От гледна точка на това да има добро управление, да има прозрачност, да има малко повече ангажимент за включване на гражданите. Естествено, разбира се, винаги може да чуем мнения по отношение на дали ще бъде зелени площи, дали ще бъде транспорт, тротуари, дали ще бъде здравоопазване и така нататък. Но все пак, като цяло се забелязва тази тенденция в общините, които са преодоляли, поне базисно са осигурили едно ниво за своята инфраструктура. Вече гражданите по съвсем естествен начин започват да изискват и да очакват неща от местната власт на малко по-високо. Има ли нещо специфично, което отличава Бургас? Пак ще направим сравнение с Благоевград, тъй като това е мястото, където вече също имахме данни. Да, да. В Благоевград картината в някаква степен беше подобна, защото вижте, и двата града са така големи, и двата града имат университетски университети в себе си. В този смисъл има усещането за млад дух, за хора, които се задържат на място. За разлика от други места, когато ще видим, съм убеден, мнения и много неудовлетвореност по отношение на това, че се обезлюдяват населените места и общините, че напускат. Така че това е специфично и в някаква степен бих казал, че профила на Бургас и Благоевград, поне в това отношение, са сходни.
към данните от социологията ще добавим и въпросите, които хората задават към тези, които пък искат да ги управляват в анкетите, които Лора Стаматис подготви. Много интересни въпроси има и там, които ще бъдат също важна отправна точка в нашия разговор. А сега поглеждаме към жребия, който ще определи по какъв ред кандидатите за кметския пост ще задават въпроси един на друг в последния ни кръг. Тук съдбата ще си каже думата. Надяваме се нашия асистент вече да е в готовност. Ще даде номерца, които ще бъдат изтеглени абсолютно на произволен принцип и спрямо подредбата от 1 към 6. Ето, Константин Бачийски първи ще задава въпрос. Да видим на кого. Ето видяхте, кандидата и номинацията на БСП ще е с номер 5. Номер 2. Кандидатът на Има такъв народ. Това е подредбата. И петият задава на първият. Така че ще видим цялата тази подредба и техните въпроси наживо в ефирани минути след 8. А иначе, както повелява закона, представихме ви преди малко експресно регионално проучване, проведено сред 403 имащи право на глас в община Бургас. Той е по поръчка на BTV в периода 30 септември, 4 октомври и е по методите на пряко лично интервю и онлайн анкета. Сега е време за новините, а след това посрещаме участниците в нашия дебат тук в студиото. Здравейте, започват новините в 8. Аз съм Ивайло Везенков. Блокадите по ключови пътища продължават и днес, решиха част от протестиращите, въпреки гласуваното от Народното събрание споразумение. Остават затворени магистрала Тракия край Стара Загора, проходът на Републиката, както и пътят Гълъбово-Раднево, Раднево-Нова Загора и главният път Русе-Свиленград. Протестиращите искат оттегляне на териториалните планове за справедлив преход и нови преговори по точките от споразумението. Основното опасение на миньори и енергетици е, че ще има загуба на работни места, въпреки че правителството уверява, че няма да се затварят централи до 2038 година, освен ако това не се наложи по икономически причини. В парламента на фокуса законовите промени, свързани с плана за възстановяване и устойчивост. Депутатите ще обсъдят изменения в закона за обществените поръчки, както и в закона за администрацията. Тези изменения са условия страната ни да получи европейските средства по плана. Народните представители ще обсъдят и промени в закона за енергетиката, които засягат либерализацията на енергийния пазар за бита. Това е последната работна седмица за депутатите, преди те да излязат в едномесечна почивка заради местните избори. От днес кръстовището на столичните улици Гурко и Шишман ще бъде затворено за ремонт. Строителните работи ще продължат 3 седмици, съобщиха от столичната община. Ще бъде изпълнен проект за цялостно повдигане на кръстовището и максимално от разрешената скорост там ще бъде 30 км в час. На 2 септември вечерта на същото кръстовище живота си загуби 15-годишния Филип. Той беше блъснат от 37-годишния Петър Тодоров, който се е качил зад воланът пил. Интегрирането на Украина в Европейския съюз може да означава, че около 186 милиарда еврофондове ще потекат към страната за 7 години. Това става ясно от вътрешен документ на Съвета на Европейския съюз, с който политико разполага. Разширяването ще бъде основна дискусионна точка на срещата на лидерите по-късно тази седмица в испанския град Гранада. Европейският съюз се готви да започне преговори за присъединяването на Украина, като официално съобщение се очаква най-скоро през декември. Документът на съвета, съобщен за първи път от Financial Times, е първото официално свидетелство какво може да означава бъдещото разширяване за бюджета на Европейския съюз. Що се отнася до селскостопанските субсидии на Съюза, Украина ще бъде основният бенефициент, като ще получи 96 милиарда евро за 7 години, пише още Политико. Във Великобритания приключи конгреса на консервативната партия. Премиерът Руши Сунак анонсира ключови промени в политиката няколко месеца преди парламентарните избори. Очаква се управляващата през последните 13 години партия да загуби катастрофално. Подробностите от кореспондента ни в Лондон Васил Христов. Сунак започна речта си с външната политика на страната, като изтъкна, че Обединеното кралство е първата държава, която се е съгласила да обучи украински пилоти. По отношение на вътрешната политика, той обяви, че се прекратява големият инфраструктурен железопътен проект, известен като HS2. Поради голямото му оскъпяване, като 36 милиарда паунда от него, ще бъдат налети в алтернативни транспортни проекти. Сунак отново заяви, че ще направи всичко възможно да спре малките лодки с мигранти, прекосяващи Ла-Манша. Той отбеляза, че щом веднъж започнат полетите към Руанда, потокът от мигранти ще секне. Риши Сунак наблегна изключително много на образованието и здравеопазването, обещавайки големи промени към по-добро.
Той предложи в бъдеще с всяка година да се увеличава с година възрастта на имащите право да купуват цигари, което би ограничило използването им. Колеги! Васил Христов от Лондон. Рекордно силни ветрове удариха Тайван. Те са предизвикани от тайфуна Койно, който преминава през страната. Снощи на остров Орхидея бяха измерени пориви на вятъра със скорост 342 км в час, което е нов рекорд за Тайван, съобщи метеорологичната служба. Вчера тайванските власти отмениха повече от 100 международни и вътрешни полета и затвориха училища. Повече от 200 души бяха евакуирани поради опасения от свлачища в южната част на острова. 190 души са ранени, но няма смъртни случаи. Още новини очаквайте след час, а сега в тази сутрин започва дебата. Останете с нас. Здравейте! Петият ден на месец октомври ще е предимно слънчев, а максималните температури ще са малко по-високи от вчера, между 24 и 29 градуса. В столицата и Варна очакваме около 24, а в Пловдив 27 градуса. Днес най-горещо ще е в района на Руса и Сандански, там очакваме до около 28-29 градуса. След обед на планинските масиви на Западна България слаби превалявания от дъжд. Утре отново предимно слънчево време. Такава е прогнозата и за събота и неделя. В събота слабо понижение на температурите, а в неделя те ще са с 3-4 градуса по-високи. По-значително захлаждане се очертава към понеделник. Тогава по-студен атмосферен фронт ще донесе увеличение на облачността и превалявания. А в студените есенни утрени лесно ще намерите топлина и уют в Ковачевица. Това село е познато като една от съкровищниците на Родопите и е архитектурно-исторически резерват. Живот по тези земи има още от древността. Автентични кълдърмени улички водят към каменни къщи на повече от 200 години. Разкошна природа, възрожденска архитектура, душата на българина винаги е у дома си в Ковачевица. А тази сутрин продължава. Останете с нас. Бургас е един прекрасен град, това е моят любим град. Емоция, която хората трябва да видят и да почувстват. Това е моят град, който ми липсваше, когато учих в София. Аз съм тук, аз не съм избягала. Искам да съм тук. При по-добри условия обаче, ако може. Здравейте на 5 октомври. Продължаваме с предизборните дебати в ефира на BTV и тази сутрин. Вече знаете, два пъти седмично в сутрешния блок в открит дебат влизат кандидатите за кметските места в ключовите градове. Днес се насочваме към най-големия град в Югоизточна България и вторият най-голям град на Черноморието. Започва битката за Бургас. Ето и регламента. Дебатите се провеждат в три тематични кръга. В първата част участниците отговарят на въпроси по най-сериозните проблеми в града, определени от съгражданите им в експресното социологическо проучване, което видяхте малко по-рано на MarketLinks. Във втория кръг даваме думата на хората с техните директни въпроси към кандидатите за кметския стол в Бургас. Петима участници с шанс за успех в битката за Бургас вече са в студиото ни в последната част от дебата. Те пък ще участват в Кръстоса Нова. Участниците в дебата ще задават въпроси един на друг по реда, който беше определен с жреби. Гледахме го на живо минути преди 8. И още в финалните минути към всеки един от участниците ще има блиц въпроси с фиксирано време за отговор и след това 30 секунди за заключителни послания. Ето и участниците в предизборния дебат за Бургас. Константин Бачийски е издигнат от средна европейска класа, възраст 44 години, завършва телекомуникации в Техническия университет, депутат в 49-то Народно събрание от групата на Продължаваме промяната Демократична България.
Тодор Ангелов е кандидатът на Възраждане. Той е на 46 години, бакалавър по машиностроене и уредостроене от университета професор доктор Асен Златаров в Бургас, ръководител е на Тракийското сдружение в града. Станимир Баев е кандидатът на БСП, на 49 години, завършва специална педагогика и история в Софийския университет Свети Климент Охридски, заместник директор на природо-математическата гимназия академик Никола Обрешков в град Бургас. Димитър Найденов е независим кандидат на 53 години по образование, завършва право в Бургаския свободен университет и е предприемач, а сега и народен представител в 49-то Народно събрание от Продължаваме промяната Демократична България. И още един участник, Тодор Иванов, издигнат от Има такъв народ, на 45 години, завършва машинно инженерство и индустриален менеджмент в Техническия университет София, работи като съдружник и управител в архитектурно бюро. В дебата беше поканен Димитър Николов, настоящ кмет на Бургас и кандидат за нов мандат, издигнат от ГЕРБ. Господин Николов не прие поканата ни и избра да не участва в дебата. Първи кръг започва сега. Започваме директно и с социологията, експресното проучване на MarketLinks. Лидер е кандидатът на ГЕРБ и настоящ кмет Димитър Николов с 64% одобрение от заявилите, че ще гласуват. На второ място е Константин Бачийски от средна европейска класа. Той събира 7% от гласуващите. Следва Тодор Ангелов от Възраждане с 6%. Станимир Баев, кандидатът на Българската социалистическа партия с 3%. Независимия кандидат за кмет Димитър Найденов също с 3%. А Тодор Иванов от Има такъв народ е с 2%. Господа, добре дошли в нашето студио. Благодарим ви, че приехте поканата ни да участвате в дискусията ни. Това е важно за вашите съграждани. Също пък и за големия град, който е толкова важен и за всички нас по нашето Черноморие. Благодарим ви, че сте тук. С тези резултати, обаче, на къде господин Бачийски изглежда ли предрешен избора за Бургас? Да ви кажа, според мен, ако гражданите на община Бургас знаеха в детайли безобразията, които се случваха през порочното 16-годишно управление на кмета Димитър Николов, едва ли щяха да му дадат такава оценка. Вчера бях на едно събитие на Антикорупционния фонд и там, между другото, журналист посочи, че основната причина за така доброто мнение на хората към местната власт е това, че община Бургас харчи ужасно много пари за локалните медии и когато един журналист има критично така поведение към местната власт, обикновено това финансиране бива прекратено. Може би това е една от причините за този медиен комфорт. Аз лично присъствах на може би 8 или 9 протеста, които се случиха в Бургас през последните 2-3 месеца и мога да ви кажа, че гражданите на община Бургас по никакъв начин не виждам да изразяват такъв тип отношения. А последният протест, на който бях, беше протеста в квартал Долно езеро и в Лозово. Нямате се на представа какво беше отношението на хората към проблемната инфраструктура, тъй като Бургас в момента се развива основно в централна градска част, а кварталите, комплексите и съставните селища са забравени. Да, вие освен, че сте кандидати за кметове, сте и хора, които живеят в Бургас. Защо е такъв резултат, господин Ангел, според вас? Защо Димитър Николов води с няколко обиколки пред вас? Димитър Николов води с няколко обиколки пред нас, точно за по причината, която каза и колегата Бачийски. В Бургас всички локални медии се издържат практически от общината. Може ли да ни кажете, извинявайте, че ви прекъсвам, но някакви конкретни параметри на тази издръжка, защото и господин Бачийски ми се щеше да го питам. Ами когато бях общински съветник, колегата Бачийски и той беше общински съветник, аз направих питане като съветник до общината за каква сума става въпрос, с каква сума финансират единствения печатен вестник, нали, който излиза на хартия по това време в Бургас. Сумата беше почти 100 000 лева. След това от вестника ми казаха, да, господин Ангелов, ама ние минаваме през посредник и реално сумата, която получаваме, ние не е такава. Въпрос сега това е друг, нали? Но става просто, че общината финансира местните локални медии, в момента предимно електронните и в повечето сайтови, като влезете, има някакъв банер на някоя общинска фирма. А има общински фирми, които нямат нужда и от реклама, защото те не изпълняват такива функции. Сега, вярно ли е това, което казвате, че хората не виждат с очите си какво се случва в града им, а само защото в медиите местните така пише, те живеят с по-добро чувство към кмета си, отколкото трябва да имат.
местната пропаганда е доста силна. Питахте каква сума. Преди няколко години излязаха данни, че общината пряко или косвено там през дружества харчеше 700 000 лева на годишна база. За такъв 700 000 тип... за кой период? За една година. Коя година? Не се сещам. Когато бях общински съветник, преди няколко години, може да го видите в средствата за масова информация. Добре, нека да включим останалите в дискусията. Господин Баев, заповядайте. Аз искам да започна първо с един поздрав към моите колеги, тъй като днес е 5 октомври, Международния ден на учителите. Искам да им пожелая да са здрави и да отстояват позициите, защото всичко започва от образованието и то е част от националната сигурност. По отношение на въпроса, който зададохте, първо ще започна с вашия анонс в началото, колко е нагласата за гласуване. Това не е анонс, това е социология. Само това е социология, да. 34% от гражданите ще гласуват. Една от моите цели за участие в тези избори е този процент да нарасне, така че възможно по-голяма част от гражданите да упражнят своя вот и да изберат своя кандидат, така че да се стигне до разграждане на модела на ГЕРБ в Бургас. Господин Найденов, какъв е приноса на вашата парламентарна коалиция? Продължаваме промяната Демократична България, когато в Бургас сте не един, ами двама. Как ще допринесе това за резултата на коалицията ви в Бургас? Аз мисля, че всеки един от кандидатите тук има своя електорат, към който може да се обърне. И двамата с колегата Бачийски сме така силно изявени мажоритарни кандидати. Мисля, че това няма да е някакъв проблем. И не е регистриран като такъв от избирателите, между другото, на място, защото аз говоря с много хора. Само искам да го коригирам. Не е коректен с цифрата, която ви каза. Данните, които той спомена, са близо 700, може би 720 хиляди лева за период от 3 години. По-интересното е, за да може гражданите да разберат защо тази цифра е голяма, да се инвестира за реклама на общината в местни медии. Втория град след Бургаса, той е на първо място в страната по този показател за конкретния период, който цитира, е следващия град е с 200 хиляди. Разбирате ли каква огромна пропаст по инвестиции в реклама на управлението на ГЕРБ в Бургас, което, разбира се, дава своите резултати. Много в града беше направено, предимно видими неща, търси се бърз ефект, той е, разбира се, и постигнат, но да ви кажа честно, проблеми с инфраструктурата аз лично виждам много. Ще виждам обрасти тези проблеми. Само ми кажете, какъв ще е ефекта от двете кандидатури? Сега ви опоненти ли сте или сте партньори в тези избори? Вижте, в изборите има състезателно начало. Всеки се старае да привлече колкото може повече гласоподаватели. Аз съм призовавал винаги за честна битка, за битка на аргументи. Нямаме някакви особени такива противопоставяния. Кампанията мисля, че ще бъде в отношение позитивна и ще привлечем дори по-голям вод към нашето представителство. Само буквално дума и от господин Бачийски, след това ще чуем и кандидата на Има такъв народ. Защо двама кандидати? Нито един от двамата не е представител на Продължаваме промяната Демократична България. Защото аз бях кандидатура издигнат от Национална съвет на Продължаваме промяната, но в последствие аз направих коалиция на национално ниво между ПП и ДБ и те имаха своя собствена кандидатура. Така че какви са причините за да не подкрепят моята кандидатура? Аз не бих желал да коментирам различни версии. Аз обикновено съм човек, който си отстоява позициите и така се водя основно от моите лични разбирания за нещата и от това, което говоря с избирателите, това, което съм говорил в предизборните. Ще имате възможност да говорите. Нека да чуем и Тодор Иванов от Има такъв народ. Защо в Бургас няма достатъчно силна кандидатура, която да е алтернатива на сегашния кмет? Аз по-скоро искам да се върна към въпроса ви към колегите, свързан с широката подкрепа към господин Николов. И естествено, това е свързано с широката медийна подкрепа от страна на община Бургас, но също така в последните години община Бургас се превърна в най-големия работодател и най-големия инвеститор на територията на общината. Съответно, това превръща всички служители и кръгови от фирми всички в електорат. Най-много хора работят в общината и в дружества, свързани с нея. Моля? Това е статистически така. Най-големия работодател е общината. По-голям от Лукойл. Можете ли да го подкрепите с факти? Колко хора работят за община Бургас? Преди години, когато правих някаква справка, бяха над 7200. Но те не са директно в общината, те са и в общинските предприятия.
Нали? Но те са общински служители. Вие какво ще направите, за да промените тази ситуация, ако не искате да има такава зависимост, господин Иванов? Какво бихме направили? Бихме отворили общинската администрация към, по-широко към гражданите. На последното обсъждане на бюджета, то беше направено почти при закрити врати и може би колегите също знаят, беше обявено в една секция на интернет страницата на община Бургас, може би няколко дена преди самото обществено обсъждане. По този начин прозрачността в действията на взимане на решения се ограничава до определен кръг общински съветници, няколко медии и няколко граждани. Това бихме направили, бихме се отворили към гражданите. Добре. А сега е време да чуете и хората. Хората питат, кандидатите отговарят. Нека да видим основните въпроси, които вълнуват жителите на Бургас, с които нашия екип се срещна. Сега обръщаме поглед към данните на нашите партньори, социолозите от MarketLink, с които проучиха освен електоралните нагласи и какви са проблемите, които има Бургас за решаване и по-точно и по-коректно казано областите на живот, които хората в града очакват да бъдат подредени, да бъдат подобрени. Ето как са подредените. Сигурен съм, че и за вас ще бъде интересно да ги чуете. Добро управление и повече прозрачност очакват почти 50% от запитаните. 49 на 100. Нови работни места е втория очертан на проблем. 39% от участвалите в запитването го посочват. С 3% по-малко, 36% от хората очакват подобрения в инфраструктурата и градската среда на улици и тротуари. Училища и детски градини, 35% го посочват като посока за подобрение на средата в града, така че той да стане по-добър за живеене. Социална подкрепа за нуждаещите се, 34 на 100 от анкетираните го отбелязват като важна тема. И задържане на младите хора в града също е сред приоритетите на хората, участвали в запитването, които очакват решения по тези въпроси. Така са степенувани проблемите. Сега нека да чуем и конкретните проблеми на живеещите в Бургас. Кой е най-големия проблем в Бургас, според вас? Заплатите са ниски и не отговаря на цените. Младите хора няма да работят. За жалост. Няма предприятия, няма заводи, никаква промишленост няма. Днеска сутринта се събудих с ужасен мръсен въздух. Не ми харесва това, че се махат дървета. Това не ми харесва, защото през лятото е много неприятно. Града е все още за мен, за съжаление, основна опаковка без съдържание. Този мост на трапезица, който е година и малко след като го изцяло ремонтираха, беше отново с дупки. Ето, опаковка без съдържание. Парите явно се отклоняват и затова нещата не вървят. Сега, въпрос към всички наши кандидати. Знаете ли колко е средната заплата в Бургас? Не съм гледал скоро, но знам, че средната заплата в община Бургас е на 14-то място в страната, въпреки, че град Бургас е на 4-то място по големина. Тоест, доходите не съответстват така на мястото на Бургас, което е отредено. И, за съжаление, Бургас е един красив, но, за съжаление, обезлюдяващ се град. Аз съм завършил математическа гимназия в Бургас и 85% от моите съученици не живеят в Бургас. Те са или в София, или в чужбина. Ще търсим причините за това, но да се върнем на възнаграждението. Средната заплата за Бургас в последния от първото 6-месече юни месец е 1482 лева. Защо е по-ниска, отколкото във Варна, например? И по-ниска за средно за Югоизточния регион. Какъв е отговорът? Значи може да... Заповядайте. Мога ли да кажа? Да. Свободно. Отговорът е, че за дългото управление на ГЕРБ всички тези 16 години имаме липса на добре заплатени работни места. Това всички го регистрират, включително и гражданите. Проблема е, че в Бургас не се привличат сериозни инвестиции. Това е големия проблем. Липсата на инвестиции е липса на нови добре платени работни места. Какво решението обаче? Решението е да се привличат стратегически инвеститори. Общината трябва да има проактивна роля, каквато тя 16 години е нямала. Наистина, града се обезлюдява със всеки ден. И тук е много важен въпрос, къде е Николов? Защо го няма? Защото тези въпроси, които гражданите задават, те реално са към него.
А не го няма. Имаше официална покана. В подкрепа на това, което каза господин Найденов, извинявам се, в подкрепа на това, общината загуби 16 години в изграждане на инфраструктура в тези така наричани индустриални зони. Единствената работеща, т.е. индустриален логистичен парк, беше изграден преди няколко години и той е основно логистичен, а не индустриален. Липсват... Благоевград нямаха тези паркове и това беше център на дискусията, защо ги няма. Сега вие казвате в Бургас, що ги имаме. Нека да ви кажа, че този индустриален парк за от 10 години, откакто се прави, е успял да разкрие ефективно до момента 250 работни места, плюс-минус. А какъв е потенциал? За 10 години потенциал ще има, ако има инвеститори. Инвеститори не се привличат. Ти може ли да инвестираш толкова да се рекламираш с този логистичен парк и за 10 години да организираш едва 250, примерно? Да включим господин Баев в тази дискусия. Чухме и от въпросите на хората. Ниски заплати, високи цени. Как ще промените това? Първо искам да вметна, че по мои данни, средната брутна работна заплата е 1504 лева, като средната брутна работна заплата за страната за последното 6 месече е в размер на 1957. В сравнение с други области, областни градове, примерно София, в София средната брутна работна заплата е 2627 лева, което показва, че Бургас изостава в размера на работната заплата. Тук част от гражданите казаха, че трябват нови работни места, но нови работни места с високи доходи. Не може общината да е най-големия работодател, при положение, че тя трябва да създава условията, а бизнесът е този, който да работи за икономическия растеж. Добре. Как да стане това? Аз бих ви отговорил как. Тъй като този проблем го идентифицирах с работните места и това, че основната причина за напускане на младите хора между 18 и 35 години, тогава създадах през 2015 година един план, който го нарекох плана Бачийски, който се състои от 10 точки. Първата и най-важна точка е създаване на индустриална зона, статут на свободна безметна зона и собствено карго летище на Равнец. Това е бившата военна авиобаза. Тук може да се види, не знам дали оператора може да покаже. Търчета на тази зона с капацитет 8000 работни места. За съжаление, когато държавата ни прехвърли терена на общината, кмета на град Бургас, вместо да стартира развитието на зоната, той реши да я унищожава, така че се наложи три пъти да я спасявам. Добре, да, нека сега, нека да включим. Искам да кажа, че не е редно да заблуждаваме гражданите, като им говорим неща и да им продаваме въздух. Логистичен парк... Това ли прави господин Бачийски? Това не е коректно към зрителите, защото не трябва да ги въвеждаме в заблуждение. Логистични паркове имаме и в момента. Тоест, ние нямаме нужда от още един, който да стои празен. Защото нямаме в момента инвеститор. Аз съм сигурен, че и господин Бачийски няма инвеститор. Но ако има инвеститор, съществуващи логистични паркове имат капацитета да го поемат. Те имат неусвоен потенциал. Карго летището, което всъщност работи на летище Сарафово в момента, то работи с много малка натовареност и има много неусвоен потенциал също. Тоест няма логика да се инвестират милиони в нещо, което да стои празно, защото това отново е харчене на публични средства. И искам само в заключение думи, да кажа, че свободната безмитна зона в момента Бургас също я има и има потенциал за разширение с до 10 000 квадратни метра за закрити площи. Моля ви, защото трябва да включим всички. Трябва да има равнопоставеност. Само да обясним на господин Бачийски, нека да чуем сега какво питат. Да обясним на господин Николов и на хората каква е разликата. В България има 65 индустриални зони. Ако ние направим поредното, тя ще е 66. Нека ние да ръководим цялото нещо. Нека да чуем хората. Питат, кандидатите ще отговарят. Нека да чуем. Какво бихте искали да попитате новия кмет на Бургас? Какво ще направи за повишаване на заплатите? По какъв начин ще привлече инвестиции в града? Новия кмет да открие работни места. Това е. Ще се допитали до истинските специалисти, а не тези, които са все едни и същи. Той трябва да върне младите хора в Бургас. Има няколко университета, но за съжаление младежите няма къде да живеят, защото те освен да учат, те трябва и да живеят и ние сме длъжни да им го дадем това като възможност. По-малко украси, повече бизнес и привличане на инвеститори, за младите хора да създаде условия.
Бургас е красив, но всъщност нищо не се случва в него, за съжаление. Младите хора излизат. Ето аз днеска спратих дъщеря ми за чужбина. Господин Ангелов, как ще повишите заплатите в града и как ще задържите младите хора? Аз още в предния кръг исках да се включа. В нашата програма, в икономическата част, имаме заложено и той даже добре разписано. Искаме да привлечем производства. Не както сега индустриална зона, в която няма никаква индустрия, само складови помещения. Какво да се произвежда? Производства с висока добавена стойност. Такива са фармацевтиката, машиностроенето, електрониката, IT, където вече имаме и гимназия и там почваме. Много скоро ще излезе първия випуск от IT специалисти на средно ниво, те не са висшисти. Това е нашата идея. Искаме да добавя, защото не можах в предния кръг да се включа. Бургас е известен като града на минималната заплата, защото там по-голяма част работи на минимална заплата и на максималната пенсия. Защото много голяма част от нашите пенсионери взимат тавана на пенсията, а причината е, че те са, почти всички са работили в Лукойл и са били осигурявани на високи сигурно. Да чуем и Тодор Иванов. Защо в един град с два университета има висока младежка безработица? Аз ще се върна на думите, които каза господин Ангелов. В момента няма безработица, а има недостиг на кадри. Малко е заблуждаваща информацията. Наистина има недостиг на кадри. Има приложение Smart Бургас, в което са обявени всички свободни работни места. Аз се базирам на данни на Евростат, които казват, че преди година-две 17% е младежката безработица. Значи, за последните, може би, 10 години около 9% от работоспособното население е напуснало града. Тук се получава малко като ефекта на инвеститорите искат да дойдат, а няма кой да работи, или има търсене, а няма предлагане. Бургас отдавна вече не е привлекателна дестинация за инвеститорите поради липсата на общински терени, липсата на изградена инфраструктура в предвидените индустриални зони. И освен това, не на последно място, положението на Бургас, то е заобградено от 3 езера и съответно море. Подпочвените води са много високи, което също оскъпява строителството, оттам и цялата инвестиция. Бургас е непривлекателен за инвеститори от този тип, който каза и господин Ангелов. Това е невъзможно, казвате, което има. Или е трудно осъществимо? Трудно осъществимо по-скоро. На всичкото отгоре имаме летище в Бургас, което работи 3 или 4 месеца годишно, а през останалото време не функционира. Сега от 1 ноември ще имаме 3 полета седмично до Лондон, които ще обслужват единствено и само имигранти, които живеят в България. А има ли верен отговор на въпроса какво да се работи в Бургас тогава? Кои са тия инвеститори, които да бъдат привлечени? Значи, към момента има търсене за IT специалисти, които обаче вече са избягали. Те не са в града, просто защото не се предлага добра градска среда. Ето, господин Найденов има заведение за хранене. Той може да ви каже, че те са почти празни извън активния туристически сезон. Много от заведенията затварят, просто защото хората нямат покупателна способност. Само може нещо любопитно на финала на този кръг да ми кажете. Наистина ли има заведение в центъра на града, където една салата струва 24 лева? Господин Найден. Не е неговото. А, вашето ли е? Не е при нас. Да, има, но вижте, това е пазарните принципи, което определят. Тоест, може да си покупят хората. Но, вижте, в града живее една малка група хора, които имат големи възможности. И една огромна група, която живее на ръба на бедността. Е огромна, това така. Социално неравенство, общината може да има проактивна роля да го... Господа, за да има абсолютно равенство, сега е време за кръга, който казваме кръстосан огън. Всеки един от вас пита, спрямо жребия, който изтеглихте, време е за кръстосан огън. Моля за кратки, конкретни въпроси, конкретни отговори. Константин Бачийски спрямо регламента задава първи въпрос на Тодор Иванов. Тодор Иванов. Ангелов. Да, така. Аз. Искам да попитам, тъй като явно проблема с безработицата и липсата на места, която отблъсква младите хора и ги кара да напускат родния си град, е проблем, който е над партиен, който би трябвало да се решава от абсолютно всички хора. Бих ви попитал дали вие бихте подкрепили идеи, част от идеите от плана Бачийски, които създават нови работни места, включително индустриалната зона на Равнец, на свободна безмитна зона, собствено карголетище, разширяване... Господин Бачийски, помолих да, за кратки въпроси. Да, дали бихте работили съвместно по тази тема, тъй като, както видяхме, да, господин Найденов
не я подкрепя, може би защото политическата партия, която той представлява, подкрепя един проект за фотоволтаици на господин Попов. Това са вече неща в скоби. Господин Иванов, моля за... Естествено, че бих подкрепил всяко едно разумно предложение, но аз присъствах на последната сесия на Общински съвет, който трябваше да приеме какво да прави с тази индустриална зона в края на 5-годишния срок, в който трябваше да се направи някаква инвестиция. И там категорично имаше сблъсък между настоящия кмет и господин Бачийски. Настоящия кмет го пита, защо 5 години не докара реален инвеститор, който да иска да се настани в тази зона. Отговор нямаше. Аз, както казах, подкрепям всяка разумна инвестиция, която можем да осъществим на територията на града. Защото 5 години се борих с община Бургас. Заповядайте сега с вашия въпрос към господин Ангелов. Господин Иванов пита. Моя въпрос към господин Ангелов е, понеже каза, че иска да привлече предприятие за производство. Какво точно производство си мисли, че може да се случи в Бургас и как точно ще привлече тези предприятия? Защото в момента има едно ново предприятие, което ще се настани на територията на града International Armor Group. И то в момента е отрязано от държавата във връзка с участието за бронирани машини. Приключвам. Да. Така, само преди да отговоря, ако мога да кажа нещо, някак си много премина така, без да го забележим, че 64% подкрепят кмета, а 49% искат прозрачно управление и по-добро управление. Някак си там статистиката не ми се върза. Това вашия отговор е? Не, отговора на господин Иванов е следния. Аз казах и малко по-рано, не искаме да привлечем предприятие производства с висока добавена стойност. Едно от тях и това, което мислим да направим, даже да създадем клъстър в тая област, е за фармацевтика, за фармация. Там ни трябва огромна площ, както вие казахте. А вие в момента говорите за инвеститора за бронирани машини, толкова широко популяризиран, рекламиран, кмета там прави първи копки, но ако трябва сме точни, този завод в най-силния си период има 200 работни места. Малко ли? Не е малко, но сега в 17. Заповядайте с вашия въпрос към господин Найденов. Така, господин Найденов, имаше разнобой при издигането на единна кандидатура на Демократична България, на ПП Демократична България. Не се разбрахте с господин Бачийски. Той излезе подкрепен от неговата партия СЕК. Защо вие излизате като независими? Защо не ви издига Демократична България? И защо нямате тяхната подкрепа, поне официално? Разбира се, аз имам подкрепата на моите съпартийци, но може би не познавате технологията на изборния процес. Продължаваме промяната и Демократична България с обща регистрация за изборите, което лишава двете формации по-отделно от възможността да издигат собствен кандидат. Но нека да кажа по-важното нещо. Аз съм издигнат от инициативен комитет, от близо 3000 граждани, които събраха подписи за само за 8 дни. Говоря, внесените подписи 2924. Браво, призна 2300. Някои са дублирали. Някои са се подписвали в други подписки. Но това не е същественото. Същественото е, че аз вярвам, че гражданите на Бургас трябва да имат своята алтернатива на дясна, проевропейска и демократична кандидатура в мое лице. Повечето са в левия сектор, останалите кандидати и маргинали. Но мисля, че дясното и демократично представителство трябва да има своя кандидат в мое лице. Господин Найденов, вашия въпрос сега към представителя на лявото. Господин Баев, подкрепен от БСП. Аз ще бъда по-конкретен. Бургас има голям проблем с замърсяването на въздуха. И това води до голям брой хора с респираторни белодробни заболявания, включително и рак на белия дроб. Ако бъдете избран за кмет, какви политики ще водите за подобряване на екологичната среда? Конкретно, ако може. Екологията, околната среда и опазването на въздуха са инвестиция за бъдещето. За бъдещите поколения, така че всеки градоначалник, една от основните задачи, които трябва да си постави пред себе си, е решаването на въпроса с замърсяването. Един от проблемите е свързан с урбанизацията. Така наречената роза на ветровете, презастрояването на кварталите води до ограничаване на свободния въздух и замърсяването на въздуха. Така че, първо, политика по отношение на архитектурното, на урбанизацията и създаване на нови жилищни квартали, там където има възможност. И второ, свързано с големите замърсители на въздуха,
Повечето бургазли знаят, че аз живея в комплекс, който често се обгазява от едно от предприятията. Ако има по-строги мерки и глоби към тези предприятия, ще бъдат намалени и емисиите вредни за въздуха. Сега, данни на бившият екоминистър Росица Карамфилова, Бургас беше в топ 4 на градовете с най-много дни замърсяване в последния зимен сезон. Как ще промените това, ако станете градоначалник, господин Баев? С замърсяването, аз казах, че една от мерките е строг мониторинг и наблюдаване на тези предприятия, които замърсяват въздуха. В Бургас има изградена система, която да измерва замърсеността, така че... Това просто отчита обаче едно, да, и мръсния въздух, нищо повече. И се връщам в началото за прозрачността. Тази информация да стига до гражданите своевременно и да е актуална. Аз бих ви отговорил... Няма ли въпрос към вас? След малко господин Баев ще има възможност да ви пита. Точно него врете сега да ви пита, така че господин Баев можете да попитате по обратния ред, като номер 5 питате. Аз искам да доразвия въпроса на господин Ангелов. От тук присъстващите колеги има двама, които са от ППДБ и част от правителството. Като част от коалицията съставила това правителство и ГЕРБ. Дали това разделение и липсата на кандидат на ППДБ е договорка Бургас да остане на ГЕРБ? Така аз бих отговорил веднага. Може би господин Баев не знае, че аз съм единствен народен представител от ППДБ, който не гласува за този кабинет заради влиянието на ГЕРБ и на ДПС върху него. Така че не бих... Аз съм представител, който не бих могъл да кажа, че съм част от точно от някаква договорка с ГЕРБ, тъй като продължение на 12 години бях местната опозиция и много от нещата, които излязаха наяви от безобразието на ГЕРБ... Но сега гласувате заедно в кабинета? Не, в подкрепа на кабинета? Не, това не е вярно. Аз не съм гласувал за подкрепата на този кабинет. Не, за решението за кабинет. Да, не съм гласувал и за Бойко Борисов, и за Делян Пеевски, и за много други неща. Но само искам да вметна едно изречение. Във връзка с щета на атмосферния въздух, кмета на една община има огромно влияние, има доста силен инструмент, който повечето хора не знаят. Той се крие в закона за щета на атмосферния въздух, който казва, че кмета на една поискане на кмета на общината, след одобрение на Общинския съвет и съответно на МОСВ, може да има по-рестриктивни изисквания към замърсяванията в даден регион. Тоест, ако има 7 единици допустима граница, може да бъдат намалени на 4. И може да се измерват, и допълнително. Казвам, защо толкова важно, защото и в момента има мониторинг, но хората се оплакват. За 6 месеца има 173 жалби. Да ви върна на въпроса, който ви зададе господин Баев. И дали господин Баев получи още отговор на въпроса? Получихте ли отговор? До някъде получих, така че благодаря за отговора на господин Бачийски. Какво разбрахте от отговора му? Има или няма договорка в полза на... Ами всъщност този въпрос, въпреки че го зададох само към един участник, той всъщност включва и друг от участниците тук. Така че надявам се, че през тази кампания ще се докажат правотата на това, което господин Бачийски каза. Браво. Ами вървим към финалната част, в която ще има блиц въпроси с фиксирано време за отговора. След това 30 секунди на всеки един от кандидатите за заключителни послания. Господин Бачийски, влизате в кабинета на кмета, а... Официално влязохме и в тази част на дебата. А вие влизате в кабинета на кмета. Кое е първото решение, което ще подпишете? Абсолютно и пълна прозрачност на всяко едно решение на общинския... Добре, кое ще е първото ви? Администрация. Не, в момента община Бургас не се управлява прозрачно. Обсъждането минават по-скоро проформа или като бутафория. Всичките неща, които се случват, те се случват на ръба на закона. Ще изкарам абсолютно прозрачно всяко едно решение. Кой е първият проект, който ще ревизирате? Хайде, моля ви да сте конкретни. Ще бъде Равнец, тъй като вече 3 пъти се боря с община Бургас. Това е между другото и мотива да се кандидирам за кмет на общината. Вашето послание сега към съгражданите ви. Си казах, защо да се боря с тази администрация, ако мога да я оглавя и да накарам цялата администрация да работи
в проектите, които са по плана Бачийски, които биха гарантирали 10 000 работни места. А сега в кратък срок, 30 секунди, да чуем вашето послание към избирателите. В продължение на 12 години, докато бях общински съветник, правих всичко в посока на гражданите на община Бургас да живеят по-добре, както и да дам перспектива на част от тези, които са напуснали, да се върнат. Познавайки отлично проблемите на Бургас и по-важно, знаеки тяхното решение, ви призовавам да подкрепите моята кандидатура с номер 3, така че да възродим икономиката на Бургас и да направим така, че хората да живеят, само да довърша, хората да живеят с децата и с внуците си в Бургас, а не да грижат веднъж годишно. Благодарим ви. Време за Тодор Ангелов. Блиц въпроси. Кое е първото действие, с което разкривате нови работни места? Първото действие да посетя, да проведа лични разговори с търговските аташета на по-важните посолства в България. На повечето, не казвам, на едно. Кои са те? И да ги... Еми това са перено в областта на фармацевтиката. Германия е водеща сила. С тяхното търговско аташе бих провел разговор за съдействие за откриването на такова производство в град Бургас. Как ще изчистите въздуха на град Бургас? Тема, която също беше засегната. Изчистването на въздуха на град Бургас не е много лек процес, но затягане на контрола над основните замърсители и следението. Значи в момента ние имаме такава мобилна лаборатория, общината, с която се измерва въздуха, но тя все замерва въздуха там, където няма замърсяване или реалните резултати няма как да ги видим в движение. Имаше една такава стъпка в по-предния директор на РИОСВ Бургас, принуди Кроншпан да повиши двойно размера на височината на стените, за да намалим запрашването. Сега към посланието ви, съграждани. Така. Къде ще гледам? Уважаеми съграждани, ако искате още 4 години да ходите по разбити улици, по кални улици, такава каквато е главната улица на град Бургас, пешеходната ни от отсечката от руския паметник Альоша до Бургаския свободен университет, тогава гласувайте за кандидата за кмет на ГЕРБ. Ако искате още 4 години от също, ако искате още 4 години да бъдат изсичани градските дървета, ако искате още 4 години да бъде разпродавано общинското имущество на... Свърши ми времето. Не може да кажа. Благодаря ви за точността. Господин Баев, кой е първият ви приоритет? Първият приоритет е свързан с създаването на работни места и наистина вдигането на доходите. Една от мерките е създаване на културно-образователни, културно-туристически, икономически програми. Преди време в общината имаше така наречен икономически форум, който може би трябва да се възобнови, за да може да се привлекат инвестиции чрез прозрачност на действията на общинската администрация. Бихте ли запазили някой от екипа на сегашния кмет във вашия? Понеже аз работя в училище и работя с много институции, трябва да ви кажа, че в общинска администрация в Бургас има отлични специалисти, които са професионалисти. Ще запазите хората в ресор образование. Разбира се, там където човека си заслужава. Точно този модел разграждане политически. 30 секунди сега. Уважаеми граждани, първо искам да се обърна към вас, към всички вас, да гласувате. Изключително важно е вашия глас да отиде за този човек, когото познавате, на когото имате доверие, така че следващите 4 години наистина Бургас да се превърне в един проспериращ град, който е начало във всички класации. Ако аз съм човека, който вие избирате, бюлетината ми е с номер 1. Благодаря ви. Успяхте да се вместите времето. Димитър Найденов, независим кандидат. Кой от тук присъстващите бихте взели в своя екип? Моля за кратък отговор. Всеки един от кандидатите има своите качества. Няма да спекулирам с имена в момента. Само искам да кажа, че сегашният екип на кмета на община Бургас е доста уморен. 16 години има нужда от промяна. Бургас трябва да стъпи на пътя на ускорено икономическо развитие, за да не бъде вече той трамплин за младите хора да го напускат да отидат в други. Вашите 30 секунди, господин Найденов, финално послание. Искам да уверя гражданите на Бургас, че ние наистина живеем в прекрасен град, който има прекрасни дадености. Имаме най-дългата плажна градска ивица в страната. Тя трябва да бъде много по-добре поддържана. Общината трябва да упражнява контрол. Имаме летище, имаме пристанище, но потенциала на града все още не е отключен.
ако гласуват за мен с номер 73 в бюлетината за Димитър Найденов, аз ще бъда този човек, който ще бъде изразител на тези стремежи, града да стане още по-добро място за живеене, за млади и успели хора. Каква е първата социална мярка, която може да предприемете като кмет? Социална мярка, виждам потенциал в проактивното участие от страна на община Бургас към търсене на социалните уязвими групи. В Бургас социалният патронаж работи много добре, но той чака нуждаещия се да потърси услугата, а не услугата да търси нуждаещите. Смятам, и какво ще разпоредите в тази посока? Проактивен, проактивен подход, търсене на нуждаещи се хора. Значи, направихме едно запитване в ГРАО, дали имат диференциация на самотните възрастни хора, които нямат никакви близки и как достигат до тях. Благодарим ви. 30 секунди текат сега. Скъпи съграждани, заставам пред вас не за да ви продавам мечти и поредната доза илюзии. Смятам, че заедно можем да променим града ни към по-добро и живота ни към по-добро. Инвеститорите сме ние, а инвестицията в бъдещето са нашите деца. Трябва да знаете, че кмета е ваш служител и аз заявявам отговорно, че ще ви служа най-преданно. Гласувайте с бюлетина 21 за кмет и за листата ни за общински съветници и ние няма да ви предадем. Бургас, това сте вие, а аз съм един от вас. Благодаря ви. Успяхте да се вместите във времето. А иначе в този дебат, за да сме максимално близо до проблемите на градовете, използвахме данните от експресното регионално проучване, проведено сред 403 имащи право на глас в община Бургас по поръчка на BTV в периода 30 септември 4 октомври и по методите на пряко лично интервю и онлайн анкета. В следващите дни в студиото ни в открит дебат ще влязат кандидатите за кметския стол в ключови български градове. Надяваме се, че заедно ще направим най-правилния избор на 29 октомври. Разделяме се само за кратко. Останете с нас.